Добър вечер, ден, сутрин. На мен си, на бъдещето мен си. И както обичам да казвам на тримата други човека. Тук свърших тази работа. Мисля, че това е края на играта, както отбелязахме в края на другото. Пряко включване 3 часово, най-дългото в живота ми. Както почнах да правя тия неща. Наскоро. Но сега да завършим тази не лоша игричка и да влизаме, мисля, че в последната зона. Играта ме предупреди няколко пъти да свърша каквото имам да върша, защото тук явно влезе ли се всичко свършва. Чаквам някакво яко меле да има. Нямам ли аз някакви скилчета? Точно не. Скоро ще кача 20 лео. О, шит. Веднага ще вземем. Да се възползва. От края на играта реших, че ще играя стелт. Малко късно, но мисля, че ако някой играе играта, това е правилно. Ачи едно да се крив. Шит. Добре, много съм крив, бе. Я върти тук и това. Така, искам шамари, тук не си да виждам. Това шибано чудовище сега. Айде умри, бе, бат! Това яхте ли как го излекуват? Пали, това, то са видял. Като то командир, бе! То ме съсипа, бат. Дай нещо сега дебеличко. Нищо дебеличко, да. Ти нямаш нищо. Добре, бе, патрони е добре. Патрони да има. В крайна сметка не е малко. И аз сега да видим моите... Yes! Знаех, че на 20 лева ще има... Chance resetability of cooldown... Start duration... Showtime damage. Increases damage dealt by the companion for a short... Ordering their... Yeah, you know, maybe that's the best. Харесва ми. Та, предполагам, че има същата простоотия, да. Журнала не ми интересува. Парчета имам. Не. When you use an inhaler. Това може да е полезно. Skills. Stealth казахме, че ще качваме, въпреки че... Sneak не ще кача, бе. Steal from Hindus. Не, няма да е потребно, но ще го кача. За да сме стелтери. Така сега. Продължаваме. Тук има някакви идиотчета. Добре, бака, защо просто не умреш? Ще има някакви облаги. По-добре да се разтършувам. Защото имам чувство, че ще ми трябват патрони. Не е като да имам много.
Access Storage Manifest. Не. Взимай тук нещата. Взимай. Окей. Добре, това е красиво. Бираме някакви неща. Ето. Не, няма да си използвам нещата, защото тази врата е безмислено да я включвам. Въпреки това ще отида на сам, за да проверя тази врата, какво има. Може би ще е заключена? Не. О, да. Благинки. О, патрони доста. Вероятно доста безполезни неща, но... Надявам се, че края на играта ще има нещо, което ще... Защото за сега върви, нали... Иди там, направи това, направи това, да спасим планетата, дара. И е малко скучно. Примерно в Fallout 4 беше нещо подобно, само че разликата там беше, че... Накрая има доста голям твист на историята, да се надяваме, че тук ще има. I'm working as fast as I can, all right? If y'all would quit bothering me, I get this done. Това е някаква безмислена тук смисъл. Аз нападам, тя не е хостайл. Малко странна работа. Ми се вижда. Нека продължаваме нагоре. В мелето. Моите какви машини са. Вече. Брутални типо. Ошето. Залягаме, естествено. За да го правим, само че той ме видя кара. Ола. Той ще говори с свея, вахти ми нищо. Light them up, come on! 5 минути след това, 5 секунди след това имате increase damage. Не че правите нещо. Примерно, да. Така, искам да душим. Каквото шеф. Тук съм точен сам. Някой отзад ли ме стреля? Къде ме стреляш? Никъде не би трябвало да ме стреля, защото някакви брони, които мислят, че са дебели. Да видим. Да видим тия дебелашки. 53. Да, не са лоши, но моят спохоя всъщност на една от тия пъчички. Може ли да дадем касчица? Така да си има. 32 определено, тук имаш 53, това е 29. Айде да ви е готино. О, чакай бе! На тази мога да й дам това бе, ако. 630 DPS. Пътуваме към целта. Разреждаме първо, защото... Добре, след това ще искам да ги изненадам, за да им вкарам малко екстра демидж.
много трепки. Tudjálta. Ojjajjaj. Тия моите квашастващи с новите оръжия. Ще се е лошо, май. Стреляме с някой. Добра. Ти там още е. Още две хиенки. Колко ден ще направим само по бит. Not that much. Good enough. Добре, къде е? Как сме с патроните на флеймтро? Ооо, доста сме събрали тук право. Добре, как ти да? Почваме да ги горим, че е по-готвим. Така, сега. Добре. О, то много ме изшляпа от тук. Мисля, че е време да се напия някакви хапчета. Така ме боли коляното. Къде отиде това бастон? Така. То още има ли някакви мръсници? Естествено. Това не трябва да се случи. Ти не мога да ги познае кой вече направо наистина. Махтаур, порива. Ти мръсно куче. Ти мръсно куче. Къде сте, бе? Някой от корли ме стреля? Е, така най-раз. Аз имам явно топче на главата пожар. Да. Затова е това. Туф. Тази щуротия мръсна. Малко ще направим мъжко. Ансилдор. Това беше авто. О! Хубаво е. Чермен Рокуел. Сега то ще ми даде някакъв шанс за... Голям съм си. То ще ми даде някакъв шанс да мина от него и ще ми разясни някакви неща. Нещата няма са точно такива, които са. The captain's treated me right. Better than any of you bored folk ever have. I'm exactly where I want to be. I knew I smelled Monarch when you lot walked in. The stench of sulfur, depression, and desperate bravado is unmistakable. Is it? Keep talking, you'll be smelling iron. Ain't nobody so important I won't put a bullet in him. Така. When you go off and get yourself shot, try to avoid taking one to the face. I'll want it recognizable to show to my citizens. My word! You've correctly identified the most recognizable man in the colony. Remarkable. It's a wonder what Това Phineas почваме saw да in изнервя you. вече. Then again,
he's an insane person. Thankfully, he's our insane person now. A proper company man. Yes, he is an extraordinarily obstinate fellow, isn't he? Fine, he isn't working for us, but that's between us. As far as my adoring citizens will know, we've turned a dangerous crackpot into a working-class man. It's a miracle. Oh yes, go on, wake them up, add more mouths to feed. That'll solve our starvation. I don't know what half-baked plans that simpleton in a lab coat has been leading you through, but it's done. It's over. Let me ask you something, Captain. Have you at any point thought about not fucking up our entire society? We're helping, which is more than you can say. I'm making actual progress towards stabilization and recovery. You're just getting in the way. If I and my people can ride it out in luxury and happiness, yes, I would. I don't know if you've noticed, Captain, but Halcyon's pretty much a lost cause. Съжаление, не мога да лъжа. We'll have to agree to disagree on that one, Captain. Now, if you don't... Трябваше да го разкарам. Това бастун, защо просто не го отрепа, бе? I've got work to do. Те, бе, педачето. Тук нагоре шарат. Или не? А, не, видел съм кьорове. А, къде е другата пача? А, опа, телепортите. Така. Ой. Seriously? All together. Как е? 6 патрона изхавах за това нещастен Хърсън. Невъзможно. Чакай. Чакай малко, я ги подпали тия. Къде е тук? Така, искам шамари вече, искам шамари. Толкова ще спокойно. Къде отиваме всъщност? Това е доста бъгаво обаче. Стреляме през планини и паланки. Значи това оръжие... Не, какво се случва тук? А, не, просто... О, не. Давай нагоре. Да видим толкова като го... Добре, срещнах се с баш идиота. Нищо не стана. Толкова като го спаса, какво ще стане, ми е много интересно. Captain, Ох, та пача. Това ли you ще have е an последното? uncanny talent for Бош. complicating my life. You've disrupted the balance of power. You've You've upset the natural order of things. You've introduced uncertainty, and there is nothing I despise more than uncertainty.
sure love talking. They pay you by the word. Yep. Typical. Running your mouth in the middle of a... I should have dealt with you a long time ago. Да, това явно ще е последния You're бос. always too dangerous to leave unchecked. Leaving you alive was my greatest mistake. But I have Dr. Wells in my custody. Once I've secured his cooperation, I can move forward with the program. I can repair the damage you've done. I can set things right. I'm aware of your propensity for violence. I take no pleasure in this, you know. Leaving you alive is too great a risk. Goodbye, Goodbye, Captain. If you insist, this prison is equipped with an automechanical warden. I've had it programmed to eliminate you on sight and rinse your remains down a drain. And don't worry, I will inform Dr. Wells that you died heroically or something. Добре, това ли беше Little Bitch? Принципно... То ли е... Мега нацепената батка? Не ми се вижда интересен този бос, умрял. Да видим. О, това ще е тегло. Това ще е тегло, ако това не му прави никакъв демидж. Освен ако това не го събори на земята нещо. О, я! Пали! Пали, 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 пали. О, да. Пали, пали. Кой ме баламата на тия вечките. Пали, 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 пали. Holy shit. Стига, стига, стига. Тия малки педрасти са откъде идех. О, не! Къде се забига в това? Мале, колко съм нагоре. Ще се гръмна. Къде се забих? Къде се забих? Защо се забих? Пак едно такова хубаво комбо ще направя, доста добре ми се получи. Хареса ми. Това се добра, много добре го служи на земята. Light them up! Сега тия само малките педрасти. Само аз тук дали да... Всъщност ще трябва малко да... Не си гледам кръвта ли е? Нов план. Трябва да измислиме. Добре. Почваме така и след това даваме бой.
Добре, вкарвам омега серията, оставяме го на 50% и се крием отстрани, за да убием малките ядри. Блъскай. Добре, да блъскам. Не малко да направи това. Goddammit. Ще нищо не правя. Какви са малките вращите, май ми се след. Добре. Та, пръстените няма проблеми, нали? Всичко е окей. За агро ли е? Окей, добре. Колко тия лайнари ще са останали, ми е интересно. Добре. Добре. Сега използваме една такова да ги съживим тия. Явно не. Само един път явно се съживяват. Стига, нямам такова ли. Той е на 15 милиона живот. Шит, чакай. Тия гърмат. Тия гърмат. Шит. Добре. Ева, бачкира. Може ли да взема неща ги махне? Бачкира, ева. Ой! Come on. Направо ги прави роши гарги. Ще рад така. Да, това не ми харесва много. Така, викаме го тук и гърмиме там. Се надяваме за миракъл. Не точно това, което имах предвид, ама... Айде. Това гранат фали, бе. Това беше повече от целско, заклевам се. Как да го накараме да иде в тия? Тихо бе.
Дали да не спомням да го ръща? Така не правя нищо по дяволите, много е изнервящо. Ще пробвам се. Той се чаржа. Добре. Holy fucking hell. Добре, сега. Тия малки... О, нямам такова. Добре, мисля, че тук се получи много добре работа. Уникално. Не. Добре, пак. Пак доста прилично. Чаржо, айде. Акта. Не лошо. Просто го бейтваш за чарджа и го стреляш. Айде бе! Чардж. Виж къде го стрелям бе. Но съм пробвал. Той си има отзад. Той си има отзад някакво зелено, дето му прави повече демидж от него бе. Ето, тачки, чешни. Вау. Окей. That's one way to do it. Сега въпросът е, че нямам никакви патрони за нищо. Чай тия малки мангалчета, какво ще ръгат? Not much. Тук съм зле. Просто трябваше да го направя като бял човек, аз го направих като кретен. Всичко е наред. Примем. Интересно. Само. Да, се ни шутлюбиха. Ето тя. Сил, чакай бе, нали? Добре. Това ли е край? You don't know how glad I Съмняваме, am че трябва да to see you. You did the right thing. Akande was a monster. Her death was much deserved and long overdue.
And you lunatic, you broke into the board's own fortress just to rescue one doddering old man. You are absolutely out of your mind, and I can't begin to thank you enough. I'm all right, thanks to you. Akande wanted my cooperation. I'm quite sure she would have beaten it out of me if you hadn't arrived. You've broken the board's stranglehold on this colony, and you saved my life. But there's still so much we have yet to accomplish. Значи все You пак не е and край на I играта. are going to have to work harder than ever to save Или Halcyon. това остава за I'm втора част. afraid the situation is far worse than any of us ever anticipated. Earth has gone dark. We haven't received a single message in 3 years. There's been no communication, no signals, nothing. 2 years ago, the Earth's Directorate's frigate disappeared on their way back to Earth. We don't know what they discovered when they arrived, or if they arrived at all. So we've got to make do on our own. Seems to me that'll make us stronger in the end anyhow. You're quite right. We've got no choice but to make do on our own. You mean we're all alone out here? Окей. Really alone? I'm afraid so, Miss Но Holcomb. все още има Halcyon надежда, is че ще the се случи only нещо, hope we защото have това left. е... Returning to Earth is no longer Ако е an края option. е... We're in serious trouble, my friend. Do you know what this means for Halcyon? разочароващо. We can't rely on Earth for support anymore. We've been cut loose. We're entirely on our own. Yes, you're right. The road is long, and we haven't a moment to waste. We must begin the revival process immediately, starting with the Hope's brightest minds, and then we're going to fix this damn colony, one problem at a time. We're going to need a leader, and I can't imagine a better person for the job than you. What do you say, old friend? Will you help us? I can't tell you how glad I am to hear that. When I revived you, I thought we were going to save this colony all by ourselves. But I was wrong. We can't save Halcyon on our own. We're all going to have to pull together, somehow. We are not a colony anymore. Our last connection to Earth has been severed. I don't know if we'll survive, but we're going to have to try our best. Come on. No. The OSI teaches that everything in the universe happens according to the grand plan. But the stranger that arrived in Halcyon was an unplanned variable. From the moment he landed in Emerald Vale, his actions altered the course of history. The events on Tartarus brought about the end of the board's authority. But the board's mistakes would haunt the colony for decades to come. The damage they left behind would require the work of a generation to repair. Dr. Phineas Wells began reviving a handful of the Hope's colonists. Engineers, scientists, technicians, and intellectuals. They were among the brightest minds the Earth had ever sent out to the stars. The Hope scientists and engineers woke up in a colony descending headlong into total collapse. With no way to return to Earth, they had no choice but to band together and devote themselves to the cause of saving Halcyon. The people of Halcyon were nothing if not hardy. In the absence of the board's authority, many of the colony's settlements banded together with a single purpose in mind: survival. Life was especially hard in the years to come. Some towns dissolved by attrition and starvation, but most of them found a way to carry on. In the years to come, Halcyon was forced to reckon with its newfound freedom. The board was gone, and for better or worse, the colony was responsible for its own destiny. Sanjar's civil liberties and worker-centric policies were slow to catch on with the other corporations. But as Halcyon began its long, arduous journey toward recovery, many of Terra 2's smaller townships started adopting MSI's alternative corporate structure, and eventually became entirely self-sufficient.
In the coming years, many of these townships managed to eke by, where otherwise they might have starved. Okay. Adelaide McDevitt replaced Reed Thompson as the leader of Edgewater. She and her followers transformed Edgewater in their image. Anyone loyal to Reed was pressured into leaving town, and those who stayed behind adapted to her way of life. Adelaide transformed the old cannery into a Интересно new ме дали garden. ще остават да я The nearby Edgewater Cemetery експлорваш след това provided a някакви, което ще convenient да source of fertilizer. Junlei това, което Tennyson чета fought сега to в момента, protect the най-вероятно не. groundbreakers' independence. While the board's influence faded, mechanical difficulties forced her to rely on parts that only corporations could provide. The cost was high, and time would tell if Junlei could balance the work with her aspirations for a better future. The rediscovery of the hope and the abandonment of the lifetime employment program forced Byzantium to come to terms with some uncomfortable realities about the state of Halcyon. While Byzantines were reluctant to surrender the luxuries they'd grown accustomed to, the board's diminished Има authority най-лошичко gave them май little choice in всички. the matter. Nearly everyone had to learn to make do А какво with less. остана? Той баш шефа го оставих, Even явно ще had трябва to да get кажа jobs. всеки момент нещо за It него. was a dark time indeed. Life in Halcyon was sobering for Felix Millstone. Тъго моя The човек. grand revolution he dreamed of never came. There was no great awakening for the colony, no celebrations in the streets. There was only the hard, desperate work of trying to repair a broken colony. Felix never had a head for numbers, but if there was labor to be done, he was there to help. Eventually, Felix realized that the work of a revolution was done with two hands. Though Parvati eventually grew comfortable aboard the Unreliable, she never quite came out of her shell. And she often wished aloud that her dad was still alive to teach her about the finer points of starship care and maintenance. While the colony fell into chaos, she found an island of relative peace with Ada, and they formed an unusual bond. What the hell? She decided to remain aboard the Unreliable permanently as its chief and sole engineer. Okay. As hard as she tried to drink them away, Nyoka's memories eventually overcame her. Traveling with the crew served as a constant reminder of the family she'd lost, and so she eventually returned to Monarch to get back to what she found most comfortable: the deep end of a bottle and the far end of a trail. Few have seen her since, but travelers often swear they hear her and her machine gun in the night, screaming swears and spitting bullets. Before his untimely death, Captain Alex Hawthorne had plans to restore and modify it for combat purposes, a sanitation and maintenance automechanical that he'd found in a state of disrepair in Emerald Vale's scrapyard. Тя явно не се ги взимала. That unit remains broken down and forgotten in the Unreliable supply closet to this day. Minister Clark was released from house arrest, and his contact with you gave him a sense of renewed purpose and vigor. Okay. Once it became clear that no help would be coming from Earth, he threw his considerable efforts and talents into helping Halcyon manage the crisis before it. Good enough. As for Dr. Phineas Wells, he spent his remaining years in his orbital lab. Though he was always haunted by the failures of his past, he was determined to make things right by building toward the future. The revival project was hard and painful work, but in the end, despite limited resources, over half the Hope's colonists were successfully revived. Even after Wells passed away, the Hope scientists and engineers worked night and day to pull Halcyon from the brink of collapse. Their efforts continue to this day, which may be reason enough for optimism. Dr. Wells laid the groundwork for the project to save the colony, but he would never live to see the fruits of his labor. He passed away a few years later. His work was carried on by the scientists and engineers he revived. Life will never be the same in Halcyon. It is widely agreed that the colony has a chance of stabilizing within a generation, owing to the hard work and determination of the surviving colonists. Recovery is a distant goal, and the path is long and uncertain.
but the people of Halcyon carry on, determined as ever. And what about you? The unplanned variable in the history of Чакай сега, няма Halcyon. ли казват с то капитана, какво Long after стана? Wells passed away, you carried on his work with more energy, determination, and brilliance than he could ever muster. The years that followed were hard, but Halcyon survived by the efforts of the Hope's most promising colonists, the greatest of which was you. Вау. No one knows what's happened to Earth, and no one knows what the future has in store for Halcyon. All we know for certain is this: the name of the Unreliable and that of its intrepid captain will remain the subject of countless stories for years to come. Вау. Seriously? Това е края на играта? Значи нищо не казаха за то, дето го подминах в момента, дето направи цялата патаклама и бяхме срещу него. Вау, доста разочароваща игра. Не мога да повярвам. Имам чувство, че играта имаше още 10 часа геймплей, просто бяха решили да го... Някой е казал, с тия толкова сме се начали да изкарваме и накрая са написали някакво такова прощално 10-минутно клипче за всеки по-отделно. И нищо не се казва за толкова са на най-големия мизерник. Това е тази простотия по делата. Вау. Доста съм разочарован като цяло. Очаквах много повече. В смисъл, много хора обясняха как е по-добра от Fallout и така нататък и така нататък. В смисъл, геймплея беше окей. Тук там някакви бъкчета. Интересно беше направено с различни оръжия, различен демидж правят. Аз така и не ги научих до края, така че явно е било малко безмислено, въпреки сигурно ще е по-лесно, ако знаеш кой с какво да биеш. Последното босче беше що горе интересно, но леко скучно. В смисъл, умрях два пъти, обаче пък защото бързах и просто ръшвах. Иначе като цяло беше доста елементарен. И в края, накрая ще намерих, че отзад се стреля, но както е. Това е бял кахър. Много съм разочарован аз. Играта ми беше интересна до края, финала. Финала уби нещо в мене. Не може така да свърши. Имаше много геймплей в тази игра още. Преди да случи. Можеше той да е избягал, дето го оставих да е избягал. Да се опита да прави някакви мизери, докато вие се опитвате да ребилднете Halcyon. Междувременно пак можеше да има някакво квест, че да намериш дъра. Можеше да свършат нещо с земята. Да се получи да помогнеш там нещо, дъра. Не знам, в смисъл много можеше да се направи. С това умно такова те съмъпва. Значи реално това, дето аз съм играл, накрая те съмъпнаха 3 пъти повече, отколкото аз това съм го играл, някакси беше... Както и да е, продължаваме напред. Важното е, че аз реших да си правя тия клипчета готини и да си ги качвам и след години, както казах, както всеки път го повтарям и сега си гледам клипчета в Twitch от преди 7-8 години в StarCraft, така да си ги гледам и тия и да се кефа на търти години. Да видим коя ще е следващата игра, но подозирам, че може да е Мафия. Ремастърнатата. Тъкмо ми се... Точно преди няколко дни си мисля как ми се играе Мафия, така че може би това ще е наистина. Трябва да някакви кинти. Мафията. Имам да играя Half-Life Alyx, който също съм почнал както тая. Имам там 2 часа геймплей. Много лошо ми става с това VR, видео. Може би ще трябва да го пробвам. Добре, това е. Приключваме. Играта не беше лоша като цяло, но много разочарование накрая. Примерно
давам пример с Fallout, на който аз съм фен. Просто там беше... Начало до край беше готино, имаше драми, имаше много обрати. Можеше да избираш много обрати. Сигурен съм, че тук има друг край на играта и така нататък. Но в Fallout нещата бяха много по-задълбочени и края беше много неочакван за мен. И беше уникално. Тук е доста някакво такова предвидимо и дори, в смисъл, то дори не беше предвидимо, аз очаквах, че е толкова скучното. Най-скучното е избрано за край. Но това е. Virtus Шанхай. Това е. Довиждане. Чакай да натиснем какво ще стане тук. И сега, ако дам Continue, ще ме върне най-вероятно на това. На последния ми сейв. Дори не съм 20 паралел. Дори не съм 20 паралел. Oh well. Да видим дали ще се видим с нова игра. Чао.